Ела, майко, моля те! Ела бързо. Бързо. Какво искаш, бе? Затвори Вратата, плиз. Мога ли да разбера защо не ти харесва, като е толкова вкусно пушено месо? Те да знам. Мога ли да знам защо не ти харесва, като е толкова вкусно пушено месо? Те да знам. А вече колко е вярно това? Аз ги знам наизуст, човек. Това видео е много добро, защото Крис тук стримаше още от стария си лаптоп и микрофона му е бомбок. И като са хили направо бум. Да чуя вашите ремикси и ми нямаше добри ремикси. Започваме с господарят на българския стриминг. Натуралката, баце. Само не знам защо он тъмнел е сложил някакви жълти стотинки, но да видим. Днеска най-накрая реших да направя видео за една тема, която лично за мен исках от доста време да направя. А именно днес ще си говорим за натуралката. За този титан на Най-големия натуралката, да видим. българския стриминг. Обаче все още някъде под някой камък може да има хора, които всъщност не знаят кой е натуралката, което не ми се вярва да съществува. Човек, всеки знае кой е натуралката. Буквално, когото и да питам, много от тях не знаят самото име натуралката, но покажа ли им негово видео в TikTok, веднага се сещат. В смисъл, Крис е много по-известен, отколкото си мислите. И той, между другото, е толкова известен заради всичките хора, които са го клипвали през годините. Но факт. Затова нека преминем през тази точка. Това е много интересен парадокс. Защото той е известен от всичките моменти, които са клипвани от него, но стрима му сам по себе си не се гледа толкова много, което е много интересен парадокс. Набързо. Натуралката, Кристиан Маринов, е български стример, Той като BG Asmongold остави ги да клипват и се пръсна. който стримва от много време. Той всъщност Абе, какво става с натуралката? Напоследък го гледам, като бях във Варна, когато ходих към Варна. Аз станах в 9 часа и пристигнах във Варна в 11 вечерта, защото, както разбрахте, спуках гума, който ме следва в Инстаграм, знае. И Крис сутринта в 9 часа беше лайв, на обяд като си гледах TikTok-а беше лайв, след обеда като си погледнах TikTok-а пак беше лайв и вечерта като си гледах TikTok-а пак беше лайв. Какви са тия 24-ки, които почнал да прави? е един от най-старите ни български стримери, но тук Между другото, да, стримва от 2015. не става въпрос само и като време на стриминг. Той всъщност Спукал съм гума, но си гледам TikTok-а. Какво искаш? Аз не съм гумаджия. Докато чаках гумаджията ми оправи гумата, ще си гледам TikTok, какво да правя, брат? Да отида да му помогна ли? Аз не разбирам от това. е един от най-възрастните ни стримери. И както знаем, Крис и неговата онлайн персона са известни с неговото спокойно държание. Мамо, един викан на бекона бикан. Аз викам Пак, мамо. Какво е това бикан? Бикан, било бекон. Здрасти, Фори. Ти не се прави, ще ти скочим и ти избием зъбите. Естествено с неговата скромност. Нямам ли резервна? Имам патерица. Аз пука гума в Стара Загора. Сега да ти кажа честно, не бих карал на патерица до Варна. А и на мен ми се спука с задната гума. И тъй като моята кола е на задно задвижване, патерицата ми е по-малка от другата гума и ще се разбия диференциала. По този начин, ако карам на патерица 400 км. Навиеш малко, така. Така да ти е, просто да ти е... Не, моята патерица мога до 80. Окей, така. С това, че Но чист късмет беше, че задната ми гума е run flat. И като се спука, отидох до гумаджията, слава богу имаше работещ гумаджия в 6:30 в петък. Повечето гумаджийници работят само до 6. Пича ми оправи гумата и стигнахме живи и здрави до Варна. е джентълмен към нежния пол. Трябва да викнете някоя проститутки и после да ми оставите. Ама аз пък и не спа с такива. Не, много от мен не мога, не. И разбира се с житейския опит, който ни дава. Бебе се ражда с 21 сантиметров пенис. Но да, Крис е легенда в българския стриминг и това е абсолютно безспорен факт. Негови цитати се чуват постоянно навсякъде. Аз ги знам всичките цитати наизуст. Дори в днескашно време. Затова в това видео искам да си припомним част от моментите на натуралката.
И реално всичко това в това видео е просто един вид извинение, защото просто исках да превъртя за пореден път всички компилации на натуралката, но просто ми трябваше някакво извинение. Ако не е включил онзи момент с книгата на пакта, дето чете ревютата на книгата на пакта, Тъй като няма да съм щастлив. толкова гледане на натуралката вече става малко нездравословно. Най-вероятно скоро ще премине и към някаква психоза, но както и да е. Натуралката в поредицата. Виж го какъв е готин. Джъмбо, Практикер, Техномаркет, Мебели Виденов, каквото и да е, кажете го, той е бил навсякъде. Натуралката влиза в реални магазини и естествено положението е комично. Бат, ела за малко само. И моя така свети, аз не съм го включвал. RBG имам. Имаджин да ти е първия, втория ден на работа и първият ти клиент да е натуралката. Такъв ми е член на стрим, че толкова ми е дебел члена и влиза, както влиза мечка за риба в това, аз влизам в... Всъщност до някаква степен като се замисля, тази мини поредичка малко ми напомня на Валя и Моро. От едната страна имаш цигани в Европа с неограничен бюджет, а от другата имаш натуралката, обикаляш софийските магазини Тук и е естествено смазка пак още. с неограничен бюджет. И естествено да не забравяме, натуралката разбира от всичко. Вижте го това. Какво е това? Какво е това? Кладилниче. Натуралката срещу Леля Си. Леля Славка е лирически персонаж, който Хладилниче, се брат. появява от време на Това като налил Пими и новия сетъп. време в стримовете и видеята на Крис. Интересното в случая е, че ние знаем какъв е Крис. И въпреки всичко, Леля му не отстъпва по нищо. Гледай го, толкова е дебел, че ръцете му отстрани не мога ги прибере до тяло. Нали, вече бяха излезли някакви неща, в които Крис се обяснява, че нали, всичко е било сцена, че реално нямат нали, проблеми с Леля му. Реално е така. Аз се познавам с Лелчето. Лелчето наистина е много готин човек и има много голямо чувство за хумор и много добро чувство за хумор. Често да ви кажа, някои от най-добрите моменти на натуралката са благодарение на нея и на нейното чувство за хумор. И го казвам пред всички, дори не се правя в момента. Всичко просто е било едно шоу. Ения, Лело! Ела, майко, моля те! Ела бързо. Бързо. Затвори Вратата, плиз. Мога ли да разбера защо не ти харесва, като е толкова вкусно пушено месо? Те да знам. дворец. Мога ли да знам защо не ти хареса, като е толкова вкусно пушено месо? Те да знам. А вече колко е вярно това, Аз ги знам на Изус, човек. може само да гадаем. Натуралката срещу Нуба. В YouTube, Twitch, TikTok, Instagram няма значение. Винаги трябва да има по някаква драма. И за наше щастие при натуралът такова нещо не липсва. Рядко се случва една драма да продължи повече от няколко седмици, камо ли пък месеци. Обаче натуралката срещу Noob Cleaver е драма и вражда. Това е една от вечните драми на българския стриминг. Тая драма продължава вече колко? 5 години. Която вече, Дори повече. ако се замисли човек, продължава над десетилетие. Митенце, спиш на земята, спящия на пода. Еми, ти спиш на земята и псуваш детето ми. Ще те набия. Той е Нуба, колко има турски братя, бе? Честно не мога ми го побере главата. Най-интересното е, че Нуба и натуралката реално не живеят много далеч един от друг. Той много лесно мога да ме намери. Аз живея до него. Всъщност, те не бяха Това е ли гадно, Дюни. горе-долу с разлика някъде около километър-два, тъй като и двамата живеят в Люлин. И въпреки всичко не сме Да, между другото живеят доста близо един от друг. виждали да се засичат на видео. Но за съжаление няма и много материал вече. Къде да се засекат, бе, човек? Къде да се засекат? Те... Може и да са се засичани в колите, примерно, на някое кръстовище в Люлин, ама така и да не са разбрали. Тази тема, тъй като покрит скандалите с Noob Cleaver, доста от старите видеа, в които той присъства, просто вече ги няма. Но тази вражда е като 100 годишната война. Като победител няма и до днес. Въпреки че аз бих казал, че натуралката е победил. Тук живее Нуба, тук е Слави.
От The Clashers, Пресли и още 7 айде БГ, МГ. Всичките живеят така в тази сграда. Име офис. Натуралката и Майнкрафт. Майнкрафт. Игра, с която мина моето детство. Ама Крис, между другото, е много интересен. Той Майнкрафт я е играл 1000 пъти и всеки път като я играе се прави, че го е за първи път. И може би най-големия враг на BSDK не е Удут. Аз естествено ще спра клипа, защото... То се То се екстрактвало, екстрактвало, бе. Чакайте. Какво е това, бе? Майнкрафт по принцип не бих казал, че е сложна игра. Да, изисква се някакъв скил, но не примерно колкото на Лига То се или World of екстрактувало. Warcraft. И въпреки, че натуралката също е запален геймър, така и така не се разбра с тази игра. Това айвата ли е, бе? What? Защо има емот на айвата? Натуралката и феновете. Да си фен на натуралката е гордост, но и е доста опасно. Особено Защо? когато ще имаш млечни зъби. Това е дрешник, лягай да спиш. Ей, това прилича на... Натуралката. Той е твоята лъсъм. Мислиш, че ще влезе и ще те оплаши. Ох, какво да кажа. Празен е. Така ще дойдем през нощта и ще ти изям лесните зъби, така ще дойдем, Ей, също си пазете майките. 200 Кила Николай члена члена ми. ми, който влиза всяка сутрин, докато ти играеш Майнкрафт и копаеш рубини, докато аз лики. Ама тук гледайте с каква прическа между другото, Крис. Тук малко като Елвис Пресли майна. Лики твоята майка. И въпреки всичко, дори до ден днешен, Криската се държи много добре с хората от чата си, с неговите фенове и реално до някаква степен му пука за неговата аудитория, за което Така е. евала, нали? При положение, че всичко го прави само за кефин, реално не печели нищо от това. Натуралката и Пими. Значи, ако имаше едно видео, което мога да гледам всеки ден, ще е това. По-скоро тези две. Гледайки това видео, Това видео е много добро, защото Крис тук стримаше още от стария си лаптоп. И микрофона му е бомбок. И като са хили направо бум. Все едно, не знам какво аз стана. все едно гледам как Омир разказва Одисея. Да чуя вашите ремикси и ми нямаше добри ремикси. Тези две видеа трябва да са в някаква зала на славата на българския интернет. Изключително ми харесва, макар и да е low effort реакция, че всичко случващо се в реакцията е И някак... аз трябва да си взема такъв микрофон. Между другото, има стримери, които нарочно не си променят микрофоните. И си оставят гадните траш микрофони, само и само за да се запази тяхния характер, тяхната персона. си толкова автентично и толкова искрено и факта, че естествено натуралката няма филтър, просто запълва всичко. Той мастурбира, дюди. Оха. Няколко пъне. Лили, мамата си е бало. Ще гръмне. Ще гръмне, дюди. Дай обърна камерата, дюдка. Той тук що свърши, гледай са, гледай. И има нужда. Така, хора. 5 минути снима слънцето и гледаш кубър, най-вика. Така, Това е едно от тези Това беше творения, много добро видео, наистина това, колкото и да го гледам ми е смешно. Не мога, това видео съм го гледал поне 5 пъти и пак ми е смешно. които са толкова перфектни, че не можеш да добавиш нищо към него Ама аз не мога да повече. се смея така. Тук трябва да снимам песен на това шосе. Докато който снимах песен. на това шосе трябва да снимам песен. На шосето ще снимам песен. Не мога тук. То просто е завършено и е перфектно. Реших да вляза само в изоставената сграда. Къде ще писаш цяла нощ седя? То не е спал, бате, снима 5 минути слънцето. Или къв влизам в изоставената сграда, бате. Но са, каквото и да си говорим, едно е Он началник как сме? Брат, объркал се стрима, тук началници няма. Объркал си стрима.
Натуралката има много изтрити вече реакции на Пими. Да, ама тези двете са легендарните човек, защото е с този траш микрофона. Иначе той много пъти е реагирал на Пими. Ясно. Натуралката е коренно различно от другите стримери в България. Макар и вече отдавна да е минал неговият прайм тайм и до ден днешен той продължава да си стримва така, както го е правил и през последните 10 години. Докато доста стримери разчитат на трендове, на чуж контент или на доказани стабилни методи за задържане на дадена аудитория, Крис не прави нито едно от тях. Да, между другото Крис не прави нищо. Той просто съществува. И съществувайки си изгради комюнити, което го клипва и му прави компилации, без той да прави нищо по въпроса. Хваща телефона, качва се в новото си. Аз често ви кажа, Крис, ако и самия той отделяше толкова време за стрима си и за видеа и за така нататък, колкото отделяха неговите фенове, които го клипваха и му правиха тия компилации, той щеше реално да изгради кариера от всичко това. Джили за 100 бона, Джилито, което реално не струва 100 бона. Не, вижте сега. Вижте сега. Това Джили, неговото е индивидуал. Той сам е звъннал на шефа на Джили и му е къстамайзнал работите. Така че неговото е 100 бона. Сега това, че в каталога пише, че е 70 бона, това е друг въпрос. 80 и ако е платил 100 за него, наистина се е преебал и си говори с хората и си чилва. Не е участвал в схеми, затвърдил се в тубата и всъщност не знам. Реално няма какво да кажа повече по въпросът. Може само да кажа, Крис е благодаря Крис за всичкия контент, който ни даде през всичките тези години и естествено продължаваш да ни даваш, да си жив и здрав, щастие и здраве на твоето семейство и общо взето, кефи си се и продължавай с това, което правиш. Найс. Много хубаво видео, хареса ми. Това беше доста добро видео, има лайк от мене. Отново, препоръчвам ви, който все още не се е абонирал за братлето, да го направи веднага. Защото в момента той работи над айсберг на Пими. Което е видео, което никой до сега не е правил в България. Това видео ще е легендарно и ще бъде хвърлено много голямо количество труд по това видео. Така че който не се е абонирал да отиде и да се събне за пича.